какво става, драг зрители, от опасно Рубаскан. И днес ще направим ревю на сервърът Mafia PvP. Така, това е много як сервър, за мен поне. И като влезете и спамана е това блокче. Така, кажете хай на YouTube. Така, с този акаунт, защото моят вече го откраднаха. Да, го откраднаха по-скоро. И ще питам Мегата да ми го върне Elite Stealth, който и да е. Така, нека да преминем нататък. Да, както показах, това е спауна. Като напишете на клан на вод, имате 3 линка. Сега само се оправя чата, виждате по-добре. Ето 3 линка. Тук има, нали, като вод нешкия. Да, ага. Може да спечелиш 500, 1000, 2000, 5000. Абе, можете да ги видите. Тук имам безплатен ранг донатор, но аз съм го взел вече и го дах на един мой приятел. Тук отварят с ранг донатор и вземате ранкът. Тук само за 1,20 можете да си купите кола и мотор, да. И моторието. Аз имам и влакове, но както и да е. Така, първият ларп е Anvils. Да отидем да видим. И някакъв печага си караш. Ето го ларп Anvils, той е на спауна. Така, следващия ларп е Banrolles. Така. Welcome to War Banrolles. Първо, забранено са всякакъв вид хакове в сървъра наказва се с бан 3 дена. Второ, забранено е маменето на трейд, наказва се бан 2 дена. Забранено е маменето с ТПА, телепортване в капани, наказва се бан 2 дена. Така. Следващия ларп е Warp Battle Dome. Така. Който не знае, Battle Dome е като PvP евент, портът ви и вие са почват, че са мелити, смисъл бица, PvP евент е ока, така. Добре дошъл на Warp Battle Dome. Правилата са следните. Първо, може да имаш максимално 2 сета, един сложен на теб и един воен ведара. Можеш да имаш максимално 4 лега и 48 голдънки. Забранено да имаш отбор в този евент. Всеки трябва да се бие само за себе си. Победител е последния жив играч. Имате право само на команда Spawn. Така. Следващия ларп е Chat Rules. Така. Охо, майко. Welcome to Warp Chat Rules. Първо, забранено е писането на 2 плюс реда и девенто на 2 реда или повече. Повечето 2 реда наказват се с минут 30 минути. Забранено е дописването на играчи, наказва се минут 1 час. Забранено е задържането и символ, цифра или знак, наказва се минут 10 минути. Забранено е на спаването на томбола в чата, наказание мют 35 минути. Забранено е говоренето на UMAB, наказва се мют 15 минути. Забранено е обиждането на сървъра, наказва се мют 1 ден. Забранено е спаването на името на чужд сървър, наказва се мют 1 час. Забранено е рекламирането на канали в чата, наказва се 45 минути. Забранено е просенето в чата, наказва се мют 3 часа. Секунда, ще продължа само с намаля пак чата. Тук не се лъжа така. Докъде бяхме до 10 май. Говорето на неща извън БЦ или ВЦ или не го знам какво ти е забранено, наказва се мют 1 час. Забранено е бъгването на айтъми в батата джайл 1 ден. Забранено е спомнянето обижението на Hellpop, наказва се мют 1 час. Така. Следващия ларп е Clownfish. Това също е фри ранг, който се взема по следния начин. Сега ще ви обясня. То тук си го пише, нали? Така. Ранг Clownfish за получителите на този ранг нужда да имате първо програмата Clownfish. Второ да имате в скайпа си 500, 700 или 2000 или 1200 абоната. Така. След това
наспамете IP на сървъра в Skype пред очите на админ или член от екипа ни. При 10 нови докарани от вас играча печелите ранка Skype за връзка utv.fm, ще го има в описанието, както е IP на сървъра. Получавате следните команди и китове: Feed, Heal, List, Repair, Hack, Near, Kit Bonus, Kit Mafia, Kit Start, Ender Chest, Fly и Craft. Така. Следващия Warp е Warp Create, го показах. Warp Enchant. Warp Create е на спавна. Така. Това е Warp Enchant, можете да си купувате аз пък и пишака. XP, тук е Enchantът, смисъл всеки ден който и Warp End е следващия Warp. End на мен ме кефи изключително много. Мегата или Зелкса или който го е правил от екипа се е постарал доста як Warp се е получил общо взето. Така само ми логнат всички ченкове. Ето както виждате, това е End, изключителен Warp. Мен много ме кефи този Warp, не знам, много ме кефи. И както виждате, Мегата или който ги прави както казах от екипа се е постарал да дигате най-много FPS на този Warp, за да не забива на тези, които имат слаби компютри. Така да си намалим пак чънковете на 3 чънка. Аз принципно играя Warp Event. Така. Event е тук пише от 8 часа. Така, welcome to Warp Event. Event се превеждат всеки ден от 8 часа. Така, Warp Food. Така. Warp Food е на старият спаун, да. На старият спаун е това. Warp FPS. Така. Така, това е Warp FPS. Сними тракерка. Ето, както виждате, файлинг, имаджинг и всичко има. О, това е сянче. Уф. Даймонд, така има долу. Да скочи ли да ги убия, да ни скочи? Кидате, аз нямам кито, я няма скачам. Варя бе сега за колко хитнах това. Warp, следващия Warp е Warp Jail. Така. Това е Warp Jail, най-обикновен Warp Jail. Така, следващия Warp е Warp Jobs. Warp работа, нали, вземате работа и печелите кинти. Така, нещо печели. Можете да изкарате пари като работите с наклона на Jobs. И като предавате предмет на Warp Shop, то Warp Shop няма Warp Shop няма, да. Така, например, работа Warp Join Enchanter. Печелите пари като енчантвате ваши предмети, например Warp Join Miner. Печелите пари докато купаете руди, камъни, така. Пример за работа, Jobs Farmer. Печелите пари като събирате Nether Arch, Working и както си. Така, пример за работа, Jobs Join Brewer. Печелите пари като правите Potion. Така, следващия Warp е Warp Kit Battle. Така, тук изпълнвам и тук искате тази табелка и ви пуска в Battle дома. И тук дори някакви чуи са мелят. Сети наклона къпа Leaf и ви изкарвам естествено. Warp Leaves. Warp Leaves. Най-обикновен Warp Leaves. Warp Мазе. Тук мега трябва да го правим, може да се отваряте дори често. Така, това е някакъв лабиринт, там купиш, не мога прочита. Да, това е лабиринт, затворен ли, не го знам. Да, затворен е. Или... What? Да, то тук съм. Да. Така, Warp
Мини. Почти пише, аз не знам. На кой свят се намирам сигурно. Така след, нали, не в Kit Battle и то само това има. Да, то е по-стария спаунът. Mining of Warp Mining. Да. Тук може да купите кирка и тук почвате да купаете като побъркани Warp под ме. Така, ако искате да вземете плод, напишете плод меалто, за да се върнете в вашия плод, напишете плод мехо, за да премахвате някой приятел от плота си, плод remove името на играча, за да добавите някой приятел в плота си, плод методът името на играча. Така, плод мехо, плод меалто, да е моя плод. Така на съседняки, Warp PvP и още колко варпа? Още малко, така. Окей. Това е Warp PvP. Уоу, хубав Warp е, да. Доста. И той има кефи Warp 2, Warp Res Info. Мегата... не, ниета е она. Така, откъде изрупше. Фри мутики, те там. То пише също. Как се прави резиденция? Маркирайте две точки с ляв и десен бутон. След това пишете Reselect Vert, а след това пишете Rescreate името на реса ви. Ако искате да добавите някой в Respset, име на реса, името на играча, също е Respset, името на играча и търсета. Ако искате да изгоните някой от реса, Respset, името на реса, името на играча, търсете Pause, така. Warp 2, Warps SMS. InfoWarp, информация за SMS услугите, информация за сървъра, как да вземете безплатен ранг без SMS, Warcraft за безплатен ранг, почти всичко, което можете да купите с SMS, можете с игра, като гласувате за нас всеки ден така. SMS инфо, всеки ранг важи за винаги. Има 3 начина за да купуваме неща в сервера. PayPal цените падат до 15% на всяка услуга. Важно е не отговаряме за грешно изпратени SMS-и. Можете да възползвате от услугите само от Skype TV, ранг, X3 и така нататък. Първият ранг е който е ефая. Мафия би трябвало да е ефия. What? Абе, как да ви като влече в сервер си чети, защото аз не разбирам смисъл на този Warp. Warp Sprint е следващия. Warp Sprint, ето го. Да, нека преминем към следващия Warp. Warp Survival. Така. Да, тук е дето Warp Full, да. Warp 2, Warp. Това спрятел падна. What? What? Oh my god. О. Да, фак. От къде моторите някой ще загубил байк. Така, следващия Warp е Warp. Така, отиваме на Warp-а. Така и... да, той е за влакчетата.
Внимание, влаковете се движат само по релсите. Skype.tv.fm. Всеки влак струва 2,40 с ДДС. Skype.tv.fm. Всяка кола струва 4,80 с ДДС и там трябва да се байкуете. Да, Warp 2, Warp, YouTuber. Така, след това ще вкара хома и това ще бъде за клипа. Так, пичага, мърде. Изисквания за ранг ютубър 250 съба, плюс 200 гледанията на ревюто трябва да се съберат до 3 дена. За да запазите ранка, качвайте на 3 дена по един клип от сервера ни с IP адреса ни и информация за евентите и версията на сервера ни. Също така добавете и скайпа на онъра от tv.fm. Ако сте направили всичко и имате гледането, пишете на онъра или на друг член от екипа, за да ви дадем ранка. Така, да, това са варповете. Отиваме в Home май виждам. Да ви покажа, имам 4 влака, по-скоро 6 влака, тук имам още 2 и един мотор. Не. Home. Fuck. Рестъпа. Муро. Забравям да се сетна Home вътре. Ето тук се виждат влаковете. Не, ето не мога да нищо. Така, тук влизам, трябва да взема стъкло, да запуша дупката и ще продължим с хома. Така. Тук тия често и са празни, тук спитки и стречки, тук са панталонки. Обувки, гащи, нагръдници, каски, мечове, нали, брадви, легендарки, голден епоки, тук рандом айтеми. И както казах, ето имам 6 влака и един мотор, но като се караме мотора, виждате как сега се бъгва по някакъв път. Не се бъгва. Яко. Сега трябва да го паркирам пак. Напред, дай. Так. Тъй. Тук влаковици качвайте се и си правите фъна, ама трябва само по релси. Защото излезе извън релси. Рип. Така. Да, хора, мисля това да е за клипа. Айде, бай.